Математиката е в основата на технологиите. От нея произлизат всички иновативни решения, технологични и революционни нови подходи, които се прилагат в различни области, и поради тази причина и конференцията се развива динамично. Имаме специализирани семинари като върхови постижения в биоинформатиката, в изкуственият интелект, в приложенията на квантовите изчисления за различни приложни области и най-вече хибридните интердисциплинарни подходи, които включват информатика, медицина, социални дейности, дори хуманитарни, които се повлияват от технологичните решения. И всичко това базирано на математически подходи. Тази година имаме 3 дни изпълнени с сесии за млади учени, което ни създава усещането, че работим в правилната посока, че математиката е в основа наистина на следващата технологична революция и че тя повлиява всички сектори по най-добрия начин.